Животът на русалките. Днес е прекрасен ден. Забравих, не е прекрасен ден. Днеска вещицата ще прави магии и трябва да се пазим да не ни направи магия на нас. След малко ще отида да кажа на мама и тате. Обаче сега стоя от цветенцето и мидата. Мамо, тате, ставайте! Днеска вещицата ще прави магии. И трябва да се пазим. Каква вещица, бе? Бе, мамо, ти изперка ли нашата вещица на океана? Сега ми загря кратуната. Ама защо се радваш? Аз принципно не знам за какво говориш. Как за какво? За вещицата днеска ще прави магии. Трябва да се пазим да ни направи на нас магия. Сега вече схващам. Ще се пазим? И за това ли трябваше да ни будиш? Да. Така и така вече сме станали. Няма нужда да лягаме пак. Добре. Скъпа, върви да в кухнята да ядеш. Добре, мамо. Дай своя короната. И аз. Деца, ставайте! Мамо, какво става? Трябва да ставате, защото трябва да се пазим от вещицата, която днес ще прави магии. Добре. Пази се да си сложа това, бе. Не ти се пази. Пази се ти. Не ти. Казах ти. Как си ти, бе? Аз съм жената. Ти си дете като мен. Спрете да се карате. То ме дразни. И мене тя ме дразни. Успокойте се. Добре. Айде давай ти. Мерси. Коронката и това. Айде сега се дръпни. Окей. И коронката и това. Тогава хайде към кухнята. Защото съм гладен. Пак ли? Да, пак. Айде, вземи ги. Що сега аз трябва да ги взимам? Защото аз съм жена. Така, я сега какво ме в хладилника. Татко ще ме убие, няма нищо. Мали, какво да правя? Скъпа, готово ли е яденето? Не. Тати идва. Какво да му дам да яде чинията? Не, много е твърдо изтъклено. Не знам какво да измисля. Просто ще кажа, че трябва да минаваме на диета за лято. И да, това ще кажа. Затваряме. Скъпа, къде е храната? Татко, идва лято и трябва да минем на диета, пък ти малко, как така да кажа, си понадебелял. Моля, къде е храната? Как така няма храна? Ти пък откъде разбра, че няма храна? Тия номера аз съм ги въртял като малък на майка ми и баща ми. Не знаех. Какво? Сега вода ли ще закусвам? Най-вероятно да. Това е най-вкусното ядене на света. Тате, вие вчера ходихте на магазина, какво купихте? Купихме... Какво да й кажа? Сме купили, какво да й кажа? Какво? Купихте от магазина вчера? Изплюй камъчето. Добре де, ходихме за храна, обаче вчера я изядох. Така ли? И сега на мен ли мрънкаш, че аз съм изяла храната? Или че случайно сте ходили до магазина и не сте купили нищо?
Нормално ти идеш по 1 тон храна. Като прасе. Май ще минаваме диета. Да. Ще пием вода. Такова. Нема би, бе! Не, ти нема би! Аз ми го върни, бе! Спри да ма биеш, бе! Отивам да пия вода! Окей... Ще ма би то! Аз като му казвам, че отивам за вода, той ма би! Знаеш как ще прибия сега? Татко, как... Деца, не е сега момента. Лара, върви да пиеш вода. Амаха. Сега, искам да ме оставите на мира, защото отивам в библиотеката да чета. Добре. И ти ще оставиш сестра ти да чете. Ясно ли? Да, всичко е ясно. Най-сетне отивам да чета. Хайде, най-сетне стигнах. Така. Ще взема моята любима книжка. Добре, че она скочубра не е взела. Много е хубава тази книжка. Скъпа, какво правиш? Нищо, стоя си тука. Какво има? Притеснявам се, че не сме си възпитали децата много добре. Ти луда ли си? Как ще не сме? Комшиите вчера ги похвалиха. Сериозно ли? Да. Аз ще постоя тука. Добре, аз седам на моят трон. Идвам тук и седам. Да върши взема пари. Така. Айде, отваряме. Не са тук. Не са и тук. Взимам ги това и това. Защо навънка стана толкова мрачно? Вещицата прави магии. И навънка става мрачно. Все едно е вечер. Толкова бързо стана вечер. Не, това е невъзможно. Няма как толкова бързо. Вещата прави магии! И аз това си помислих. Тази подла вещица. Трябва да се пазим от нея. Давай да ходим да кажем на мама и тати. Тая подла вещица. Да им кажем. Скъпи, защо стана толкова мрачно навън? Не знам. Сетих се. Вещата прави магии. Затова сестрата ни събуди сутринта. Пак ли тя вчера прави? Само ако ни омагьоса, какво ще правя с малките деца? Ти ги остави. Тя може да ни убие така. Ние сме по-големи. Не е шега работа с нея. Трябва да отидем при нея. Не, там е страшно. Няма друг начин. Или умираш, или ще се жертваш. Там е толкова мрачно, тъмно и грозно. Под водата е. Е отвратително. Решено е. Отиваме. Децата ми остават вкъщи, няма да ги мъкнем с нас. Добре. Деца, ние отиваме при вещицата. Но защо? За да й покажем кои са русалките. Там е опасно, мрачно и тъмно. Не искам да ходя там. Вие няма да ходите, само ние отиваме. Не, мамо. Не искам да ходите. Да. Отиваме. Нищо не може да ни спре. Добре, отивайте, но да знаете, че ви обичам. И ние също. Да. Чао. Не, какво ще правим сега? Ако тя дойде ако тя дойде вкъщи, докато те отидат до нея, какво ще правим? Не знам, обаче мене ме е страх. Хайде да се скрием. Добра идея, за да ни намери. Все пак, ако дойде. Аз отивам в библиотеката там зад
единия рафт. Аз отивам при сейфовете. Не, аз трябва да отида при сейфовете, защото аз съм по-голяма и не мога да се навирам на места, които ти можеш. Добре, отивай. Айде, отивам. Айде, идвам тук, влизам. Дано не ме намери, ако дойде. Сега ще се скрия в шкафа. Отварям го и влизам. Бързо, тук ще се скрия отзад. Аз май не мога. Не, седих се тук отзад. Айде, отиваме да я покажем на тая. Да. Айде. Така, малките са тук. Деца, майка ви се прибра. Мамо, най-сетне се прибра от една вещица смотана. Мамо! Сега ти отварям. Но това не е мама. Това е уния. Приятеля на вещицата. Да, това не е майка ти. И сега е ред да умреш. Мамо, прибери се. Мале, бързо се крие в шкафа. Къде си? Знам, че ще те намеря. Оля, това е приятеля на вещицата. Ела тук, никой не бяга от мен. Всеки умира, щом се срещне с мен. Къде си? Гледай какви грозни портрети са си сложили тия. Сега ще им ги махна тия умрели плакати. Гледай на какво прилича. И ето го махам. Оп, единия плакат в басейна. Оп, и друг. Тук мисля, че знам кой се крие в библиотеката. Даже знам кой се крие. Знам, че малкото момиченце е тук. Сега ще го взема и ще го убия. Ела тук. Не, как ме намери? Бягай! Не се плаша толкова лесно. Сега ще дойдеш с мен при вещицата. Не иска. Там е тъмно, мрачно, има паяци. Тебе от паяците ли те е страх? Да, те са отвратителни. Помислих си, че се плашиш от мен. Ама идваш с мен и не ме интересува от какво те е страх. Хайде, тръгваме си. Не да отнесе страни. Излизай, бе! Сериозно ли? Да. Виж, плакатите на мама са в басейна. Дай ми тия пари и ги вземи и ги сложи там, където трябва. Хайде, взимам ги тук. Така да сложим на мама и на тати. На тати. Аз ще седна тук и ще чакам. И то и аз. Гледай ги, бе, гледай ги как се мъчат да дойдат при мен. Като дойдат, какво ще ми кажат? Спри да правиш магии. Няма да спра да правя. Плуват си, ма кога ще дойдат? Не знам, аз да направя още една магийка. Така, взимам това, слагам от това и от това, още един път от това. Къде съм? Защо не мога да дишам? Защото си при вещицата и тя е под водата на дъното на океана. То тук няма въздух. Знам, сега ще станеш русалка и ще бъдеш част от другите. Сега ще станеш русалка. 3, 2, 1. Вече можеш да дишаш. Аз вярно мога. Ма ти си много тъпа, ма. Що? Защото така казах, ма. Добре, ма, отивам да плувам с другите, ма. Добре. Ай, чао и не се връщай повече при мен. Сега ще им кажем на тая умрялата. Да. Ай, скачай. Тук сме. Айде, идвай.
Скача се 3, 2, 1. Най-сетне стигнахме на брега. Има факла. Какво да направя, че има факла? Да свети. Оли ще се гръмна с тебе, бе. Отиваме при вещицата.